Вече 35 години едно висше учебно заведение подготвя високопрофесионални кадри за всички български служби и организации, защитаващи националната сигурност, правовия ред и общественото спокойствие. Това е Академията на Министерството на вътрешните работи. Тя разполага с 3 факултета – сигурност, полиция и пожарна и аварийна безопасност. В тях се обучават курсанти, които придобиват задълбочени теоретични знания и практически умения в условия близки до реалната професионална работа. Факултет „Сигурност“ подготвя специалисти в разузнаването и контраразузнаването, опазването на класифицираната информация, организация и управление на службите за сигурност, информатика, сътрудничество с чужди специални служби. Чуждите езици, бойните изкуства, шофьорските умения, спортът са задължителна част от обучението във факултет „Сигурност“. Факултет „Полиция“ обучава студентите в различни области на правото, криминалистиката, оперативно-издирвателната дейност, контрола на автомобилния транспорт, бойно-оперативната подготовка, ръководството на полицейските служби, овладяването на чужди езици, управлението на автомобил, бойните техники и фитнесът завършват профила на добре подготвения полицай. Факултет „Пожарна и аварийна безопасност“ подготвя пожарникари от нов тип. Наред с практическите умения и спартанската физическа подготовка, студентите придобиват задълбочени знания в десетки области, като химия, математика и инженерни науки. Управляват автомобили, работят със сложни апаратури, овладяват езици и компютри, придобиват правна и управленска култура. Отлично оборудваните специализирани кабинети, лаборатории, явни и секретни библиотеки, компютърни зали, мултимедийни системи за презентация, стрелбище, киносалон, спортни съоръжения създават условия за обучение по стандартите на съвременна Европа. Преподавателският състав е изграден от водещи учени и активно практикуващи професионалисти в системата на МВР. Завършилите академията получават заедно с дипломата за завършено висше образование и назначение в поделенията на МВР. Стипендиите, безплатното медицинско обслужване, достъпните общежития и студентски стол създават условия студентите да се концентрират върху обучението си, без да изразходват енергия, време и пари за осигуряване на нормалния си бит. Активните занимания с спорт, чужди езици и участието в културни събития превръщат възпитаниците на академията в съвременни и хармонични личности. 35 години са авторитетна възраст за едно учебно заведение. Но ежегодно обновяващия се състав от млади и амбициозни момичета и момчета с европейски изисквания придава на Академията на МВР младежки дух и стремеж към непрестанно обновяване и развитие по стандартите на най-развитите полицейски, противопожарни и специални служби в света.